Аплодисменти за Емилиян Тодинов. Валя обожаваше българският фолклор, а чудните приказки, разказани от неговата гайда, тя обичаше и много го подкрепеше в пътя му към музиката. Успех! Благодаря ти отново, Емо. Жив и здрав! Дойде време да обявим голямата награда в конкурса. Конкурса, замислен да насърчава активната творческа позиция и търсенето на справедливи решения в полза на хората. Както много пъти в живота, до важните решения се стига много трудно. Това се случи и на уважаемото жури. Той имаше тежката задача да определи един от многото и силни участници. Каня на сцената миналогодишните победители Константин Павлов и Асен Генов, за да обявят носителя на голямата награда Валя Крушкина, журналистика за хората 2013. Заповядайте. Благодаря. Чува ли се? Благодаря за честа. Мислех, че ще се вълнувам по-малко, ако връчвам награда, а не когато я получавам. Само искам да кажа, че тази година, 2013, е забележителна с това, че тя е част от така наречените интересни времена, които ни от време на време ни сполетяват в България. И това е такова време, в което е изключително важно да можем да направим информиран избор, не само за това кой ще ни управлява, но и за това какво е добро и какво е зло. И в този смисъл наградите, тази годишните награди Валя Крушкина са изключително важни. И аз се радвам, че имаме такива страхотни победители, а сега колегата ще каже кой печели. Само това. Аз искам да кажа 3 изречения. Пишете и говорете истината. Когато по-скоро не оплювайте на религиозен, на етнически, на интелектуален, на цвят на кожата принцип хората, само защото спазвате някакви опорни точки. Тези хора вие ги познавате, вие знаете техните номера. Обадете им се по телефона и ги питайте за тяхното мнение. 6 месеца в България това не се случи. С нито един от хората, които аз познавам, които виждам 161 дни по улицата, преди да бъде оплют в някои от вестниците, в някои от медиите на олигархията, никой не му се обади да го пита, верно ли е, не се обади и на нея да я пита, верно ли е, че еди кой си ти плаща, верно ли е, че ти си такъв и такъв, верно ли е, че ти работиш срещу клета майка България. Това не се случи. Затова според мен е много важно да разберем кой... В смисъл, това време ще отмине. Орешарски ще подаде оставка. Ние ще продължим да се гледаме в очите. Само, че по тази ос на Dance With Me, едните ще бъдат от едната страна с чиста съвест, другите ще бъдат с безпокойство в съвестта. Всеки сам избира дали заспива спокойно вечер. И голямата награда в категорията... Няма категория. За разследвания се връчва на журналиста, който е направил материала Проект Избори 2013, победа. Има ли платени агитки пред партийните централи? И това е Росен Цветков от БНТ. Това от нас наградата. Добър вечер на всички. Наистина различна година. Всички го казаха на сцената тази вечер. Няма да й правя анализ. Добре усещаме. Различна е тази вечер за мен. Различна е тази награда. Аз получих няколко, но тази е много по-специална от тези, които получавах тази година международни награди. Защото я приемам преди всичко като спомен. Спомен за Валя, който ще нося, независимо какво ще правя за напред, независимо къде ще се намирам. Може би малко хора знаят, че всъщност първото ми разследване направих именно с Валя през 2009 година. Аз бях отново под прикритие в един автобус с изборни туристи, които бяха тръгнали за Плевен.
Аз бях под прикритие изборен турист. Валя ме чакаше в Плевен с микрофон и камера. И по пътя, който беше труден, с хора непознати и всичко можеше да ми се случи, получавах SMS от нея, окуражаващи, които и до ден днешен помня, ще ги помня цял живот. Така се учих да правя журналистика и да показвам истината. Учих се от Валя. И се надявам в бъдеще в журналистиката, от която няма да се откажа, да показвам истината още по-смело и категорично, защото хората, за които работим, заслужават тази истина. Благодаря. Честито и от мен. Аз съм убеден, че Валя се подсмихва доволно, защото Росен е наистина един от младите журналисти, който е имал шанса да се докосне до нейната доброта, енергия, чувство за хумор, с каквито ще я запомним. Честито, Росен! Така, връчихме за втори път медийните награди Валя Крушкина, журналистика за хората, отличаващи професионалния и морален стандарт, който остава с името на Валя. Журналистиката за хората е кауза. Нека си обещаем да работим за тази кауза до следващото издание през 2014 година, а и след това, за да имаме поводи за тези истински емоционални срещи, каквато беше тази вечер. Честито на всички отличени. Заповядайте на сцената, всички номинирани, всички наградени, вие, уважаемо жури. Искрени благодарности. Нещо истинско се случи тази вечер и много по-голямо от миналата година и съм убеден, че ще бъде още по-голямо, колкото беше голяма Валя. Заповядайте за обща снимка. Thank you.